Какво е трафа, ви изба? О, дете, да не. Няма детето. Я го дай малко на слънце, че не го виждаме така. На слънце, кабър. Чакай. Ууу, ти пече. Не, не е така. Айде, ще върнем надолу. Сега си снимам цветите. О, те си сме цвети. И толкова ти чурли гето позад. Да сте твой. Да, бе. Не, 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 ама си имаш. Не, един спона. Спона. Спонба. Това е само за пред камерата. Няма, снимаш малко бебе. Ай, снимам. Тя работи ли в момента? Да. Ей, аз не виждам нищо. Ей, аз не мога да ви фана. Аз не мога да ви фана баше двамата. Чакай така по-надалеко. Чакай, ще падна по гръб, де. Вие не може да сваните и двамата баш. Чакай. Ей така. Да ми фанава и двамата. Да спирам ли?